Йо, пак съм аз. Липсвах ли ви? Така, тръгнала съм. Къде мислите съм тръгнала? Аз пак 2 минути преди затваряне. Значи най-важно е да изкарваш извън нерви всичкото продавачка и да се появяваш не по-рано 15 минути преди затварянето на магазина и да избираш дълго и тягостно. Дълго и тягостно да избираш. Вижте ме днеска какъв вид съм. Като яничър съм днеска. Като от османската яничърска войска съм се докарала. Не виждате колко ми е яничърско панталоно полата. Е, така ще ви покажа малко, да видите, че наистина имам типичен яничърски силует. Между другото, преди многото мрънкания от страна на двама абоната, съм слечила микрофон. Ако пак не чувате, ще ви помоля да си почистите ушите с клечки за уши. Сега, 2 плана имам за 10 минути да обходя и изпробвам всичко от Зара. Апропото ми е риската от Зара. Между другото, наистина материята е адски противна и адски топло в нея. Някаква запарваща. На вид не е толкова лоша, ама не се търпи. Ох! Така, гардероба го получих. Вие по принцип, ако не сте наясно, гледате дневниците на моя живот. Я да пресека улицата. Да видите с колко е красиво. Тук ви гледате са някакви грозни улици и си мислите, че едва ли не. Аз се движа само из грозни места. Вижте какви невероятни частни домове има тук. Боже ми, какви хора си карат колата. Надявам се, че няма да подслушват какво вижте. Ето тук има ниви, селскостопански, аграрна продукция. Хората се отглеждат. Има такива против кратици, радоти заслагани. Да. Гардероба ми пристигна вчера сутринта. Днеска вече съм го украсила. Не съм го още подредила отвътре. Ако е така добър тикток да публикува видеото ми посветено на гардеробчето, ами не се завърте така. Как ми сваля фасона този микрофон? Заради вас хода грозно. Заради вас хода грозно. Днеска съм в черно-бял, което не е най-добрата идея на света. Черно и бяло в нас се преплитат, в неделен кръговрат. Георги Христов. Не е много добра идея, защото униформата ми е черна и бяла, аз съм днес почивен ден и утре и вчера бях 3 дни. Нямам бизнес, няма работа, няма туристи. И почиваме. Те, туристите да дойдоха да почиват, затова ние вместо тях почиваме персонал. Така е. Така е направено. Така е подреден живота. Когато едните не могат да дойдат да почиват, другите почиват на тяхно място. И затова сега почиваме ние, защото няма туристи да почиват. Боже, точно като излезна, се извада селфистите да запишем, е необходимо целият град да използваме се пречка, сега да не могат да се разпъна на селфи пречката, майка ви. Така. Униформата ми е в черно-бял. Разбира се, аз не ходя да работя такива красиви дрехи, които сега са си... не, с това ско ходя. Въпреки, че това е скъпо. Това ско 100 евро. Това е твърде скъпо, за да го ползвам за работа, но видях се принудена просто, защото както навсякъде, така и в нашия хотел съм една модна икона. Туристите на мен разчитат просто да видят нещо красиво. Просто аз съм единственото лице на хотела. Той има и други лица, ама те не се радват на такава представителност на визията си като моята. И цялата тежест да бъда елегантна, красива, уважавана, да давам този 5-star vibe на хотела ни, пада на моите крещи. Елегантни плещи, затова се наложи сако за 100 евро, 200 лева български, да го хъба да го нося на работа. Но то е прекалено хубаво, за да го нося само там, затова го разложим дори в почивния си ден. И сега някой, ако ме види, това ще е голям майтап, защото те са много ревниви тук. Много са ревниви. И сега, ако ме видят, те ще ме видят, тъй като в този град има 10 човека, 5 от които са ми колеги.
Все някой ще ме види, ако няма да са самите те, ще я майка им, я стринка им, я война им, я пуйна им. В смисъл, тук всеки е рода на някого. Няма такива случайни хора. Само аз съм единствен случайен човек. Всичко друго е нечи кум, сват, брат. Няма такова нещо. Англия, пастите, да днес кръвосмешението като тук. Невъзможно. Имат силно два роднински клана и те са изпоженили помежду си. Да. Все ще ми види някой, сега ще си каже, защото те са такива, те са мнителни. Ето, ние дахме почивен ден, на тя с униформа е. Значи си намерила някъде на друго място работа и работи. Сега ще си помисля, нека им е то страхът да държи дисциплината. Аз отдавна съм на това мнение. Веднъж бях болна. Само да ви кажа за какви хора говорим. Бях болна и се обаждам да съобщя, че съм болна и съответно няма да дойда на работа. И тая дето ни там шефка някаква. Шефка. Бригадирка ще нарека. Бригадирка. Това шефка. Бригадирка там. Ние сме 6 човека, тя петата, нали, по-важна от нас. В смисъл, ние сме 5 човека, тя 6-та, исках да кажа. И отишла да подпитва колегата дали случайно не съм си намерила друга работа. И сега да искам 5-6 дни да поработя там, да видя как, ако ми харесва да ги напусна, ако ми харесва да се върна. Представете си колко е мнителна. И ми звъни. И той казал, не знае, защото наистина не знае. Къде да знае? В смисъл, аз го смятам да правя така. Надали се седна да бия барабан и да съобщавам какво смятам да правя. Аз плановете си, той сега ще забива ли накъде ще забива. Там нека върви, ама да се гледа работата, ще намали. И звъни ми тая. Ами вика, шефовете директорите казаха, че искат да поставиш болничен. Тия директори, въобще не след като съм болничен. Даже сигурно въобще не знае, че не съм се явила на работа. В смисъл, ние сме 300 човека персонал. Сич да не е. Представете си колко работа и проблеми и задачи имат тия хора, за да седат те да следят как е Албена е ли дошла на работа, или не е дошла, е ли тя болнична или не е болнична, и се чаква да проверяват, умрели са те. При условие, че тук болничния не се плаща, той е безплатен. Даже им е добре дошло, като не съм дошла, ще спесат тът пари от мене. Ма тя сега си мисли много хитра. И викам, болничен иска директор, тя сега знам какви си идеите, викам, сега ще те накажа. Просто дисциплината се държи със страх и наказание. Ами сега ще видиш, аз имах намерение един ден да не дойда на работа, да се поправя, викам, сега ще видиш, отивам на болница, пристигам, почвам да премирам там, да умирам, да припадам, да се гърча, викам, моля ви се, възможно най-продължителното, което може да ми дадете. И тая, разбира се, как? Няма да викам, аз работя и то, викам, такава работа с хора, контактно, взема да ги зараза нещо, това грип, толкова неприятно. Погледнете, викам, тихо, кашвам се, да. Естествено, той да не е жената. Е по-добре да ми даде. Той е по-изгодно да ми даде повече болничен, защото естествено и те от здравна каса тук, както в България, точат пари. Да, 5 дни. Викаме сега на те. Дайте да 6. Слушайте да дадем от себе си. Викаме сега ще вижте друг път, искай сега, виж, не искат вече болнични, научиха се. Аз ще ви донеса. Аз ще ви донеса. Но вие първо си помислете, дали вие сте по-хитри от мен просто. В смисъл има поне елементарно, така да се каже, common sense, като ме знаеш какво представлява, да си помислиш, че няма как да ме надиграеш. Да, така с нашата работа. Завистливички са. При се такива се им се струва, че някой ми изневерява, че някой ще спяга от тях. Аз ми казвам, вие ако искате да задържите персонал, правете условията невероятно атрактивни. За да може... защо с някакви палми? За да може хората да си знаят, че в смисъл има за какво да се държат. Хората да не искат. После ще ми искам пари на тази фирма за реклама. Да знаят хората, че в смисъл да сте за изпускане. Направете така, че да не сте за изпускане. Хората да не искат да се държат за вас, а не вие за тях. Че
Какво ще ви? В смисъл, не са конкурентни способни. Дали сте вие? Дали сте уния? Но не се тая. Ще не са ли гъвете? Но аз въпреки това, да не мога да откажа степен вече стокхолмски синдром, че както виждате, дори в почивния си ден си ходя по униформа. Между другото, панталона ми е ничерски, за който вече стана, чайте малко, за който вече стана на въпрос. С него също ходих на работа, той също е скъп, не помня колко, 70 евро или колко платих за него. Пак е твърде скъп, тя заплатата ми не е толкова да цвика. Изгази ме сега да лежиш в затвора. Нямам плаща сметки по нея. Си ходих с този панталон на работа с токчета, много красива. В смисъл, гостите като дойдат поне да усетят малко лукс, малко пош така. И ме вика директор. Опейва. Точно с такъв глас. Опейва. Ще може да дойдеш в кабинета ми. Аз вече си приготвям сега сам да чуя нещо, което ми харесва и не мога да си затворя устата дори. Този панталон. Не се работа. Викам, but why? И този ми викам. Виж сега какво, той е прекалено модерен. Тук все пак не е вика модно, не е вика фешн шоу. Викам, това очизбодно. Очизбодно е, че не е фешн шоу. Нали, той вика, трябва или панталон, или пола. Това викам, това е панталон и пола. Две в едно, какво искате? Не, вика, моля се. Намери, вика, друг панталон, отделно да бъде платиш панталон. Вижте сега какво, не се притесняйте, имам от Темио прекрасен панталон за 12 евро. Достатъчно е грозничек, за да не ви дразни. Утре идвам с него. А колежката, тя е от Бангладеш. И купила си миналата от Зара ли откъде. Такъв имитация на кожа панталон с някаква красива блузка, така много красива блузка, много красиво изстои с панталона. Нагласила се, нагримирала се, мига и се залепила. Идва на работа. Аз както винаги закъснявам малко и влизам и царима скандал, обидим взаимни обвинения. И такова, цари скандал, обиди взаимни обвинения. Какво, моля ви се, тая да си ходила вкъщи, да си преобуила панталона. Не може с такъв панталон. Викам, кажи, че нямаш друг чисти, мокри, мръсни, напикани, насрани. Сега викам, кажеш, кой живееш на майната си. Както да оставиха, и викам, друг път знаеш. Как да подбереш правилно облеклото си за работа. Колкото може по-грозно. Колкото може по-грозно се обличи, веднага ще те оценят по достоинство. Проблем. Колко съм красива на тази светлина. Аз всяка светлина съм красива, но на тази особа. Така, аз така бавно си върва. Яваш. Чувствам как Зара ще е затворена отново. Някой не сгъзня. От злоба, от завист. Женска злоба и мъжка ревност. Не сгази някой. Взела съм си очилата. Просто голяма мъка ми, няма ли да внесат. Пак трябва да ходя до Дубай. Те става война с селска, ми се сипаха всички планове. В Дубай не успях да си купа. Не успях отбързано. Да си купа такива очила с камера, не само слънчеви, но и за вътрешно време, прозрачни. Така, разбира се, няма. Имах намерение да се върна да си купа още едни. Сега ще намериха да имат война. Нямаше друго по-подходящо време, освен сега. Така. Защото много някаква дечурлигане до колата ни. Това е много неприятно. Ваканция ли е по съпускници? Заради Великден. Така. Значи днеска 2 точки Зара, за която ми остава много време. И Джамбо. Хората от Джамбо вече изнасят турпи, то няма да остане за мен нищо. Така. Чувате как се връщи, как се пищи. Как се пищи. Трябва ми още по-дълъг селфи стик. Това не ме показва цял ръст. Имахме тук една леко. Вижте как веднага се стреснахме. Малко да видим.
че хубаво! Ау, че хубаво! Ой! Гигантско яйце. Така, да се разхода по край него да го видите. Той пречи на хората да снимат, ама сам се жена. Горчиво съжалява. Ма много оригинално. Това е яйце с малки яйчеца. Я чакайте. Така ето го. Голямо яйце с малки яйчеца. Много широко. Някакъв човек премести чак стол. Чаква толкова. Това може би е някакво детско творчество. Много интересно, както и да е после, сега няма време. Сега продължавам. Продължавам там, както казал, Добрат Поле, преди да падне перманентен нокаут. То се вижда и тук е чудесно яйцето. Много е красиво. Чантата ми се срутва. Каквото такова. Така, значи. Надявам се тази Зара да вечно затварят 15 минути по-рано. Много се знае, че съм отъм. Дали ще да влизам в Зара или да влезна в Манго. От друга страна, в Манго никога не е имало нещо, кой знае колко е интересно. Трябва да сме точни. Честни. Цял живот никога не съм си купила нищо от Манго. В Зара има някакви риски, които ми харесват. Мога да си купа бели риски, да си ги нося на работа. Ако изобщо, нали, смятаме да имаме някаква работа този сезон. Аз леко ги подозирам, че съм на път. О, какво е чантички гес? Ще хубави. Ще трябва да си купа една. Малко са сладки. Колко струват? Бак 135. Бахти. Бахти. Чаква 135. Има ли напискам черни обувки на ток, без отворена пета, ако може? Та отворена пета ми писна вече не. Как ме гледат контролен. Много ме кефът. Много са дивички мичките. Атрактивно, не знам какво. Не има много магазини, аз както винаги никога не съм на време. Утре вече ще дойда. И тук, че колко е сладко. Гледайте колко сладичко тук. Опа, дали да се снимам после. После 10 минути винаги може да се направи човек. А Зара не работи вече. Зара работи време ограничено. Ето вече ги усещам как се опитват да сгъвнат. Трябва да сме бързи. Трябва да сме бързи. Шарено не ми трябва, потница не ми трябва. Трябва ми нещо. Аз знам какво ми трябва. Е такова. Вижте, чак сега ще обърна сте нагледали мен. Такова. Иска, може би. Но много някакво мъдро сега хубаво, че е тъничко. Защото дебело под закон. Дебело ще ми е топло. Ето сега с това ско. Не, че ми е кой знае колко топло. Сега, такива чепици. Такива чепици. От какво са направени, че чехли? Сини, кожени. Това е добре. Трябва ми 37. Сигурно няма, както винаги. Никога няма моя номер, съм просто проклятие. Няма. Трябва ми едно такова като гусарско жакетче. Къде е? Такива дънки имам всички цветове, само бели нямам. Дали не си купя? 65 евро. Търпимо е. 40 ми е голямо, аз нося 38. Той има ли 38? Има 36, което ще ми е малко. Трябва ми точно 38. Ни повече, ни по-малко. 42, 32, към ще ми е малко. И 34. 36 дали ще влезне? Може да влезне на толкова голям. Всъщност. Вредени са така. Когато да видим къде са тия гусарски. Тия нощите са много модерни. Сега си имам така пола, нали вие показах или не вие? Не вие. Майната ми. Не знам защо. Такова имам син. А той има и бежево вече. Къде са тъпите гусарски жакетчета? Ето тук. Това сега последно писък на модата. Света му много шибан, ама няма друг. Колко струва? 35 нормално. Има ли въобще? XS абсурд. Само XS. Това какво е?
Ето, намерих едно. Ще го премеря набързо. Аз този голям бюст моя. Въобще не съм за XS. Така, къде са онариза, дето я исках? И не си я купих, защото съм тъпа като гъс. Има някакви, не, тя ми е интересна с... Не беше тя, беше някаква много елегантна, много красива блуза. Къде е? Мамицата ми. И сега ще кажа, че затворим в пробното и ще се изпокараме. И ще си седим си за метроско. Това с кой изглежда готви. Не пише колко струва изненадващо. Бял ско винаги върши работа. Не да го пробваме бързо. Тоест върви с панталони, които мен не ми трябва. Да, съм майката. Къде е като блуза? Но това е много яка. Я вижте, 29 евро. Има едно. Добре, ще вземе. Ужасно просто. Къде са тия тъпи блузи сега? Къде са ги преместили в целулоходи? Ама те са затворили пробните вече. Маршалачки. Добре. Това ще мерим тук. Много са мършави, мамците. Колкото и да спираме записа за малко.